Здравейте, приятели! Шкодата пристига след броени секунди. Гати фаровете има първо, което е забелязано. И Шкодата идва! Ето. Ето я, Шкодата. Правосещането е много. Ето е Шкодата. Нови табелки, нови върти. И ето нови табелката. Днес сме в новия влак на Шкода. Сега ще сме на станция Мусаленица. Влаковете возят много добре, но ветри и забележки. Разстоянието между въртите е доста и са въртите малко по-широко. Ето го. Много бавно. Ето сега ще спре. Сега ще спре. Всички ще се напоред. Никой няма да се върши. Аз съм написана на 10. Това е много удобно за колички. Тук има за да се огледне човек. Ето тук правилника за вътрешния ред в метрото, за безопасното използване на метрото. Тази информационна табела е доста добра. Разстоянието между въртите е доста добро. И доста хората им се радват. Седалките са мега удобни. Наистина доста удобни. Даже това на синьям с по третата линия да са толкова удобни. Но влака бая бавно захожда на станцията. Дошъл на бизнес парк. Вагоните са вързани с хармоника, което е доста удобно. Това е копче, за да връзката с машината. Даже това на пътинките не е толкова широко разстояние. Тук са колело. Въртите са по-широки, с доста голямо разстояние, както ви казах. Станция Младост 1. Връзка между влаковете за летище София. Transfer here for service to Sofia Airport. Ето сега даже никой не ще разстоянието е около широко чувство. На някои станции ето да видите, разстоянието е бая широко да въртите. Да кажем около 15 см има разстояние. Внимание! Вратите се Ще затварят. се затваря въртите. Доста хубаво се затварят. Пак тези стикери са били. То път мисли да разстоянието е по-голямо и тези табелки са точно. Малко е това ви е забежка, че са го закачили бая да страдите и трябва така да го гледаш леко с врата надолу. Хората им се радват на новите влакчета, но да ги пазят така чисти. Ето сега да видите, че стрелките и добиците да се усещат. Next station Александър Малинов. На връзката на след -1 нищо не се усеща. А на другите влакове се трасеше, разсича пътинките и другите влакове. Сам завой ще видите, че почти нищо не се чува. Малко е шумно, ама не чак толкова много като махай по-брат или това. Ако пъсът по втора линия, ще отидем специално да заснимем. Записите малко драсно, брат, това е сериозно.